Абе, какво правиш, бе? Тук учим за университет в сесия. Абе, какво учиш, бе? Сесия съм. Не си качвал клип от 2 месеца. Ай само да знаеш, че някакъв само ти хейти видеята. Намерих го. Ето го, бе! Спри тука, бе! Помощ! Трай, бе! Помощ! Трай, бе! Помощ! Някой! Помощ! Пи, бе! Пи, бе! Пи, бе! Добро ли? Добро, брат! Тук съм с най-големия ми хейтър. Отиваме на трайна лежанка. Айде, бе. Това са 100 кила, брат, аре стегни се. Take it from me, boy.
Бах ти тъпата физиономия, закъм се. Флексвай без тази тъпа физиономия, моля те. Как ще оцениш тренировката тук на 10? 10. Бат, 140 за 3, ти ги направи за едно. Ема миналата тренировка ми направих за 3. И на хората, които не знаят, това не е голям хейтър. Хейтвам я абсолютно всички видеа. Потренирам като мукъл. Потренирам като мукъл, бе. Какво означава това? Черпих камера от човека 30 път. Това е заплащането за деня. Значи, официално съм станал 90 кг. За метър и 90 кг мускули, бе. От последния клип съм качил 8 кг. Качил си 8 брадички. Ти колко си висок? 1,90 на 90 кг. Да. Май ще трябва... Пак май ще трябва да тренирам, за да не биеш на лежа. Да, бе, там аз съм на 16. Абе, не лъжи хората. 16 съм бе, бе. Какво? Абе, на 19 си, бе, стига лъжи. Напиши 4500 калории на едно ядене. Даже 5000 заради колата с захар и картофи. Ако малко място на там да се видам да хуй. Кажи, моля те, дади. Никога няма да чуеш така. Нашите 30 път има 200 и кусор грама протеин. Google ми. Така имам 200 грама протеин в това. За 30 крилца. Брат, няма как 30 крилца да са ти 4000 калории. Google ми го бе. Ако търсиш, ще отсудат клипа. Но ако не е вярно, ако не е вярно, следващия път ти черпиш. Защото ти са мен ме черпи, а? Брат, мисля да се прави точно кила. Мисля да се задържа на 90 кг. Ти какво мислиш? Мисля, че трябва да свалиш. Да сваля? Да ти много много дебел. Не е за условно с тебе, брат. 20 кг на overweight. Да, ама. Брат, като носиш такава тежест върху тебе, ти трябва да качиш мускулната маса, за да носиш тази тежест. Ежедневно. И ще отива в газа и прасеца. Аз принципно искам да качвам до април месец. Брат, аз не качвам, аз който нямам път си. Ама мисля да задържа на тия кила. Че вече почва да ми стават много. Много е удобно да лежам. Плоската и горната. На горната лежанка имаш чуш, че ще се обърна. И плоската е гадна. Що е плоската лежанка удобна? Брат, тия малки са минало 3 часа трябва да се боря го изямера. Представяш си този клип сега да събере 100 000 лева. Тя трябва да тренираме заедно всеки път, брат. Да. Ще се жертваш. Ще си снимам отделно. Може ще правим тренировките по фейснайм. Да, просто ще гелите се на половина екрана от една цена, ти си поеш някой да тази се правя. Брат, не знам, този новия бургер е много екстра чиз. Готови е. Брат, ако станам по магистралата, се ще на всеки тия сила. Това е крилце. Това няма никакво месо. Това е само мазнина. Аз веднъж ще подиваме парашинки. Сам си я правил в нас, бяха тителни. И от тогава си казвам, че повече няма да го. Не, от тогава просто ям, като слагам килограми, ям безвкусна храна и това. По-добре да се пусна колкото там. Да, те сега като сваля, ще ям само безвкусна храна. Ако моля ти да не жлета, ти да не сега ти засилва. Естествено, че няма да ти дам. Ще се опиташ да не ми даде. Никакъв шанс. Аз почва да говоря такива неща, да не мога да печеля. Да, че ни качим. Абе, по-спокойно бе. Там колкалите не са заяли. Който ни даде по-голяма пишка. Се накапва. Охо. Трябва да ще Ти ли водиш, бе? Брат, мая ще бия. Не, бе! Това... Брат, мая ще ме биеш. Аз имам 4 прима 2. Аз те бих на лежанка, ти на дялжан. Аз те бих на гърна на една. Да, много. Не, бе! Ти имаш, бе? Брат, ме би. Колко са 4 човека? Няма нищо вътре. Дори в случай, че ще ми се тия дете. Би ме с 2 крилца да бих. Аз го бих на лежанка. Довърших си кофта. Бай ме много.
Не. Абе, това Да си, еба ти аутисти си гледам си. снимай просто на това огледало. Бат, ако имахме YouTube канал, ще Ето сега се вижда. Бат, няма да го снимаме тук, бе. Ето вижда се вече. Че, не съм правил да се обърнем и... Ще ли гледаш, бе? Абе. Аре. Още ли гледаш, бе? Бей от тук, бе, брат. Ама не забравяй да се абонираш. Да се абонираш и да сабскрайбнаш. Защото иначе лежанката няма да се дигне. Айде.